Здравейте, фенове на автомобилите! Днес пред камерата застава Land Rover Discovery. Но не кое да е Discovery, а спорта. Този Discovery е оборудван с 2-литров бензинов мотор с 186 коня. Наистина си е спорт, защото малко тръска и така поведението му е леко нервно, да го кажа. Отпред имаме новите LED фарове с новия грил, който е боядисан в сиво. Голям надпис, Discovery, да не го объркате случайно. Отдолу маската не е боядисана в такова сиво. Има камерка за 360. Тук имаме отново също един отвор в предната маска, през който да влиза въздух да се охлажда моторът. Отстрани имаме два въздухоотвора, които да отвеждат свеж въздух към дисковите спирачки, за да могат да се охлажат, които са големи, огромни. Красива, не много спортна форма, но е добре. Новите LED фарове с интересни детайли тук отвътре. Между другото, фарове са същите като на Велара. Красива форма, готина черна перла. Да видим под капака какво има. Сравнително лек капак с амортисьори. Благодаря ви. Няма щека. Кой имаме тук? Бензиновия агрегат. 2 литра, както казах. Бензинка. Land Rover Ingenium. Отново е малко прашен. Съжалявам. Забравих да го избърша. Тук поема въздух от ето тази капачка. Взема въздух от тук, от капака. От тук, от тук. Който влиза реално от ето тук и ето тук. Тук отгоре тази голяма пластмаса не е за красота. На нея пише Airbag. Отстрани виждате така една много приятна спортна формичка, която сега така като го загледах ми прилича много на Range Rover Sport и до някъде една идея по-малко скосене от Велара. Красиви надписи, големи огледала, които като включите назад си променят ъгъла, за да виждате очертанията къде точно да паркирате, нали? Не да румънски тираджия на 45 градуса. LED мигачи, отново камерка за 360. Красиви джанти с красиви зимни гуми, 235 на 50 на 20, големи дискове спирачки, пластмаска Discovery и капки с вода. Безконтактно, както може да се усетите, отключване и заключване. Прибиращи се огледала, екстра. Голяма, не много тежка врата, но за нея после в интериора. Между другото, този Discovery Sport
е 5 плюс 2. Което означава, че в багажника има още 2 седалки. И за да не стане прекалено дълго видеото, може и да се опитам да ги изваря, но не обещавам. Тъмни стъкла, бач, Land Rover, случайно да не го объркате. И спойлер с перка на тавана, за която ще ви кажа сега. Тъп, отзад какво имаме? Отново огромен надпис Discovery. Не трябва да се бърка, трябва да се знае, че е Discovery. Голям спойлер с трети LED стоп. Надпис, че Sport P200 HSE Land Rover. Новите LED стопове за новата модификация. Алумини и два аспуха. Между другото, в тази перка имаме камерка, която средното огледало може да е нормално в същракане на копчето става дисплей. Интересно. Електрически багажник. Отвори се. Достатъчно голям, за да побере една пералня. И до там. Имаме штора, 12 волта изход за запалка. И от тази страна имаме две копченца за лява и дясна седалка да се приберат. Тук отстрани имаме джобче за поставяне на разни дребни неща. Имаме и голяма табла за зимата да си слагате нещата и да не ви се цапа багажника. Огромна е. Екстра. Да не мисля, че идва с модификация. Land Rover бач. Крик. Кука за тегляне. И третия ред седалки, които за да ги покажа ще трябва да откача и штората. Цял филм. Ето имаме още две кожени седалки. С подглавници. Ти да видиш. Екстра. И в момента, в който ги отворите, за да могат да седнат другите два на човека отзад, багажникът свършва. Влизането отзад става по малко сложен начин. Тук освобождаваме седалката напред, след което я държим отново това копче и я плъзваме, след което така влизате лекичко. И сядате отзад. След което дърпате седалката и я затваряте така. Така по този начин няма много място отпред за краката и отзад е така леко тясно, да кажа. И не може да се излезне. Ето,
В момента се намирам отзад на третия ред седалки. Където мястото се е доста ограничено. Но да, става да измините 2-30 км. 40 най-мило. Все едно съм в автобус. Не са чак толкова зле седалките, но сега ще се опробвам да излезна. Така. Ето. Излезнахме успешно. Иначе като цяло отзад се е доста широко. Имате нормална големина под главници на предните седалки, които реално не ви пречат много да виждате напред. Както казах, тъмни стъкла, хромирани алуминиеви дръжки на вратите, пластмасата почти липса в този модел. Аудиосистемата на Meridian, имате си готина дръжка с закачалчица, тъмни стъкла. Отпред пред вас има малък джоб за слагане на разни буклучки. Седалките както отпред, така и отзад са изцяло кожени. Много са удобни между другото. Тук в конзолата по средата имате 12 V запалка, малко място за съхранение на бомбончета и отопление на задните седалки. Бяха екстра. Тук от Land Rover са ми поставили и стойка за предната седалка за подглавника, която представлява за качалка, да сложите пълтенцето, да не се измачка като шофирате и да излезнете после измачканата автомобила. Другото интересно тук отзад е, че седалките се коригират по дължина. Тук има доста място, с шапка съм и има отново доста място до тавана. Тук спокойно може да излезнете и да влезнете без да се ударите главата в тази колона и да се върна на преместването на седалките, като предните. Но е, което реално така освобождавате повече място, когато някой е седнал отзад на третия ред седалки. Не е много удобно точно в такова сито положение, но си е готина екстра това нещо. Тук по средата имаме подлакътник, два къп холдъра и още едно малко място тип жабка за съхраняване на какво може да се оставите тук, цигарите или телефона. Готино. Тунел няма, ските отгоре. Снабдена с EasyFix, което вече става модерно да ги има абсолютно всички модели. Тук си имаме как да се грижим за кожата от Land Rover. Широко е, наистина, удобно е. Предполагам, че си е и комфортно да се возиш отзад. Нищо, че е леко със спортна возия. В момента още сме с гумените стелки от Land Rover за зимата, да не цапаме отдолу макетчето. По средата, сядайки, стоите една идея малко по-високо. Добре е за краката. Виждате всичко, не е много удобно, но малко ще ги посвидите, ако трябва да седнат трима човека.
тук отзад. Но дългия път изиска жертви. Да скочим отпред в кокпита. Стана топло. Удобна, кожена, изцяло електрическа седалка с подгряване, разбира се. Също така воланът и той има подгряване. Тук отново, както казах и отзад, пластмаса няма. Всичко е кожа, мека гума, последната модификация на шифтъра, къп холдър. Този къп холдър е сравнително доста по-добър, защото е с гумени възглавнички отстрани и нещата се лангъркат сравнително по-малко, отколкото на обикновената пластмаса в другите коли, които са къп холдърите. Един отвор е по-малък, другия съответно е по-голям. Тук пред вас има един 25 см инфодисплей, на който си имате навигация, информация за колата, свързана с телефона и абсолютно всички останали екстри, които могат да се досетите. Кожаният волан, както споменах, изцяло веларски, с докосвания, но в същото време и на натискане реагира. Пред вас друг 25 см инфодисплей с оборотомер, скоростомер, информация за колата, разход на гориво, налягане на гуми, вие си конфигурирате както си искате. Тук отстрани, малко ми е неудобно, отварянето на прозорците да са точно тук, взето от спорта и автобиографито. Жабката е достатъчно голяма да не побере нищо. Сервизна книжка, пакет мокри кърпи и до там. Тук отново си имаме дръжчица, поставка за очила. Тук имаме също така 12 волта запалка и поставка за зареждане, за бежично зареждане на телефон. Тук този потлакътник също е кожен. Не се коригира напред-назад. В него имаме 12 волта и 2 USB 3.0 с странно разделение, което като го сложите тук, нещата малко се ограничават да се хлопат напред-назад. Но в същото време може да го сложите ето тук и да си сложите примерно тук телефона, който вероятно ще се мангърка малко по-малко, отколкото ако го сложите там. Това е ако не искате да си слагате тези неща като вода, напитка и така нататък тук. Тях може да си ги поставите тук във вратата. Също си има разделения за по-малка бутилка, за по-голяма бутилка, което е много добре. Малко ще се лънгъркат, нали? Но това е друга тема. Връщаме го обратно тук, където си беше. Във вратата също така имате и запаметяване на три позиции на седалката, както на шофьорската, така и на пасажерската. Другото, което може би е единственото нещо, което ми допада, е, че карайки в ето точно този период, началото на пролетта, по обяд, ако слънцето е пред вас, тази алуминиева декорация тук, където пише Land Rover на шифтъра, страшно много блести в очите и няма как да я закриете, нали? Това е единствената забележка, която открих за сега. Стоп! Старт, Land Rover ви посреща.
седалката се взема в вашата позиция, която сте си нагласили. Първоначално държи високи обороти, много странно. Та тук в средната конзола, както казах, имате един инфодисплей, а това тук отдолу е за колко да е топло, студено, къде да загрее, къде не загрее да разтопиля да. Но е тъч панел. Тук натискайки това бутонче с автомобилчето, тук ви светват отдолу разни светлинки и си избирате точно в какъв режим искате да шофирате в момента колата. Подгрявката се включва с натискане на тази врътка, усилвате, намаляте музиката, АЦ-то, къде е духа, има ограничение на скоростта, хил контрол, ауто старт, стоп. Системата да я изключите, ако не искате да гасне по светофарите и да пестите бензин. Инфодисплея добре отговаря. Не е толкова бавен, колкото бяха първоначално. Ето сега 360-то работи. Чудесно. Но най-вероятно колата бръмчи, шуми. И затова аз ви казвам довиждане, бързо включване. 13,5 бензин на 100. Не е много, не е и малко. Все пак имаме джип. Това е, със сигурност съм пропуснал нещо. Сори за което. Отново, ако не ви е харесал, лайк, коментирайте, задайте им въпрос, ще ви отговоря. Ако съм пропуснал нещо да кажа за автомобила. И до следващия път.